Още от рано сутринта в секциите, открити за участие в парламентарните и европейските избори в България, в гръцката столица Атина, се образуваха опашки. Двете най-големи секции на разположение на нашите сънародници в града се намират на площадка Рейскахи в квартал Метаксургил. Както съобщиха за БТА, членове на избирателните комисии, в по-голямата от тях обикновено гласуват около 1000 наши сънародници, а в по-малката около 400. В Атина общо има 4 секции на разположение на българските граждани. Останалите две се намират в сградата на българското посолство. Общо в Гърция са открити 28 секции за участие в българските избори. Броят на българите в Гърция се оценява на около 150 000. Повечето от сънародниците ни споделят, че гласуват на българските избори с надеждата за по-добър живот в България. Всеки от тях има своята история, но повечето могат да бъдат обобщени последния начин. Всички искаме да бъде все по-добре в България. Благодаря ви. Ще работим, ще изкарваме прехраната. Това е да родим добро бъдеще за България. За БТА от Атина специален пратеник Петър Къдрев.